Здравейте! Продължаваме с темата с маркетинга в Индия. Още една препоръка. Не спете в социалните медии, използвайки най-популярните социални медийни платформи. Над 462 милиона души в Индия използват социални медии, прекарвайки почти 2,5 часа на ден, залепени пред екраните си. Докосването до тази цифрова сфера с вашата маркетингова кампания може да ви помогне да достигнете до по-широка аудитория, бързо и рентабилно. Всъщност, голям процент от индийските потребители на социални медии редовно разглеждат тези платформи, за да открият нови продукти и да се ангажират с любимите си марки. Някои от най-популярните платформи в Индия включват WhatsApp, Instagram, Facebook, Telegram, Twitter, сегашният X и YouTube. Освен това, рекламите в социалните медии се нареждат като третият най-влиятелен източник за откриване на онлайн марка в страната. Така че, ако се чувствате малко претоварени от всички тези статистики, просто запомнете следното. Социалните медии са мястото, където индийският пазар оживява всеки ден. Ако искате да направите фурор с вашата маркетингова кампания в Индия, не забравяйте да имате стабилна стратегия за социални медии, чрез помощта на доверена агенция за социални медии или можете просто да пропуснете огромни възможности. Не накърнявайте джобовете на клиентите. Имайте предвид чувствителността на цените на пазара. Преди да направите големия си дебют в Индия, е изключително важно да определите ценовата си стратегия. Въпреки процъфтяващата икономика на Индия, значителна част от населението попада в групите с ниски и средни доходи. Това означава, че ценовата чувствителност играе голяма роля в решението им за покупка и фирмите с изключително високи цени могат да се затруднят да намерят пазар. Справянето с проблема с цената може да бъде предизвикателство за глобалните компании, но с някои умни маркетингови стратегии, съобразени с навиците на местните потребители, е възможно да се преодолее това препятствие. Някои марки постигат успех с разпродажби и промоции с отстъпки, които се харесват на купувачите, които са съобразени с бюджета. Други предлагат продукти в по-малки количества, което ефективно намалява цената, без да прави компромис с качеството. И има така наречената техника Price Sensitive Matter, която помага на марките да преценят потребителските ценови предпочитания и съответно да коригират своите предложения. Като разберете уникалния финансов пейзаж на индийския пазар, може да изработите ценова стратегия, която резонира потребителите ви и ви подготвя за успех. Влиянието е сила. Трябва да използвате влиятелни маркетингови стратегии. Една пета от потребителите в социални мрежи в Индия следват инфлуенсъри и експерти в различни платформи. Тези лидери на общественото мнение пленяват публиката с забавление, вдъхновение и надежни прозрения за бъдещето, влияйки върху решенията за покупка на своите последователи. И така, какво означава това за марките, които искат да се разширят в Индия? Партньорството с инфлуенсъри може да промени играта. Тези звезди на социалните медии вече са свършили тежката работа. Чрез изграждане на лоялни последователи, поддържане на постоянна ангажираност и печелене на доверие в индийската социална медийна общност. Потвърждаването на вашата марка от някой, на когото имате доверие, може да изстреля имиджа на марката ви, присъствието и осведомеността. Вземете, например, Kinder India. Тази италианска шоколадова марка успешно си проправя път на индийския пазар чрез използване на влиятелен маркетинг. Kinder са се обединили с влиятелни майки, за да популяризират продуктите си в Instagram, използвайки много подходящ хаштаг. Като си сътрудничи с така наречените социално ориентирани към семействата инфлуенсъри, Kinder предават посланието, че техните продукти насърчават децата да ценят семейните връзки и традиции по време на Дивали, добавяйки нотка на радост към празненствата. Така че, защо да не изследвате силата на инфлуенсър маркетинга, за да увеличите присъствието на вашата марка в Индия?
Това може просто да ви доведе до успех. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!